Здравейте, скъпи приятели! Днес ще обсъдим нещо изключително важно за вашето здраве. Нашето тяло често ни изпраща сигнали, когато нещо не е наред, но много от тях остават незабелязани. Разпознаването на тези предупредителни знаци на време може да направи огромна разлика и дори да спаси живот. В следващите минути ще разгледаме 9 симптома, които могат да бъдат признак за сериозни здравословни проблеми, включително рак. Бъдете с нас, за да научите как да разпознавате тези сигнали и да се грижите за своето здраве. Започваме! Сигнал 1. Екстремна умора. Да се чувствате уморени след дълъг ден или натоварена дейност е напълно нормално. Но има един вид умора, която не изчезва, дори след пълноценен нощен сън. Този тип умора е дълбока, постоянна и ви кара да се чувствате изтощени всеки ден. Тя не само намалява вашата енергия, но и затруднява изпълнението на обикновени дейности като работа, готвене или дори ходене. Тази ситуация може да бъде ранен признак на рак, тъй като раковите клетки изразходват значителна част от енергията на тялото. Те се размножават бързо и консумират големи количества глюкоза, оставяйки по-малко енергия за нормалните клетки. Освен това, тялото може да се бори с възпаление, причинено от рака, което допълнително изчерпва енергийните ви запаси. Ако усещате постоянна умора без ясна причина, консултирайте се с лекар, за да откриете източника на проблема. Сигнал 2. Необичайно кървене. Неочакваното кървене без ясна причина може да бъде тревожно и не бива да се пренебрегва. То може да се изрази по различни начини. Например, кръвта в изпражненията може да е признак на рак на дебелото черво или ректумът. Ако откриете кръв в урината си, това може да е свързано с проблеми в бъбреците или пикочните пътища. Може също така да забележите чести кръвотечения от нос или синини, които се появяват без видима причина. Тези симптоми могат да подсказват за проблеми с кръвта или костния мозък. Необичайното кървене се случва, защото раковите клетки нахлуват в съседните тъкани и увреждат кръвоносните съдове. Освен това, някои видове рак могат да засегнат способността на кръвта да се съсирва правилно. Важно е да се знае, че кървенето не винаги е очевидно. Понякога може да бъде микроскопично и да се открие само чрез лабораторни изследвания. Ако изпитате подобно кървене, обърнете се незабавно към лекар. Сигнал 3. Поява на бучки или маси. Представи си, че един ден, докато се преобличаш, усещаш бучка, която преди не беше там. Тази находка може да бъде тревожна и не трябва да се пренебрегва. Въпреки че много бучки се оказват доброкачествени, като кисти или липоми, важно е всяка нова маса да бъде оценена от професионалист. Бучките се появяват, когато раковите клетки се събират, образувайки тумор. Те могат да бъдат видими или осезаеми в области като гърдите, шията, подмишниците или тестикулите. Не всички бучки причиняват болка в началото, затова е важно да им обърнеш внимание дори ако не усещаш дискомфорт. Освен това е важно да се разбере, че някои видове рак, като лимфомът, могат да причинят подуване на лимфните възли, което също може да се почувства като бучка. Ако откриеш бучка, не чакай. Оговорете си час за преглед при лекар и, ако е необходимо, за допълнителни тестове. Сигнал 4. Трудност при преглъщане. Действието на преглъщане е нещо, което повечето от нас правят, без да се замислят, но когато стане трудно, това може да е предупреждение. Това състояние, известно като дисфагия, може да бъде ранен признак за рак в храносмилателната система, като хранопровода, стомаха или гърлото. Хората, които изпитват дисфагия, може да почувстват, че храната засяда в гърлото, или да изпитват болка при преглъщане. Това може да бъде причинено от тумор, който блокира или стеснява храносмилателните пътища. Също така може да се появи чувство на натиск в гърдите след хранене. В някои случаи хората започват да избягват определени храни, като месо или хляб, които са по-трудни за преглъщане, без да осъзнават, че това може да е знак за нещо по-сериозно. Ако този проблем продължи, не го игнорирайте и се консултирайте със специалист. Сигнал 5. Промени в кожата. Кожата е най-големият орган на нашето тяло и често отразява това, което се случва вътре в организма. Промени като тъмни или светли петна, удебеляване на определени участъци или прекомерно суха кожа,
могат да бъдат предупредителни знаци. Също така е важно да наблюдавате съществуващите бенки. Ако някой от тях измени цветът, формата, размера или започне да кърви или сърби, това може да е меланомът, изключително агресивен вид рак на кожата. Друга важна индикация е появата на нови бенки, особено ако сте над 20 години. Въпреки че не всички промени в кожата са опасни, добре е да следите внимателно и да се консултирате с специалист, ако забележите нещо необичайно. Сигнал 6. Промени в изпражненията. Въпреки че е рядко обсъждана тема, промените в изпражненията могат да бъдат важни индикатори за нашето здраве. Например, продължителен запек може да бъде признак на блокаж в дебелото черво, докато продължителна диария може да показва възпаление или рак в храносмилателната система. Също така е важно да наблюдавате цветът на изпражненията. Ако са тъмни, много светли или съдържат кръв, това може да е предупредителен знак. Други промени включват формата на изпражненията. Ако забележите, че те са потънки от обичайното или имат неправилна форма, това може да бъде знак за запушване в дебелото черво. Важно е да наблюдавате тези промени и да потърсите медицинска помощ, за да се открият навреме сериозни проблеми. Сигнал 7. Непредвидена загуба на тегло. Непредвидената загуба на тегло без видима причина може да изглежда като нещо положително, но също така може да бъде сигнал за предупреждение. Ако забележите, че отслабвате бързо, без да променяте диетата или рутината си на упражнения, това може да е ранен признак на рак. Това се случва, защото раковите клетки се нуждаят от много енергия за растеж, което може да стане причина за по-бързо изгаряне на калории от нормалното. Освен това, някои видове рак, като рак на панкреаса, могат да попречат на способността на организма да усвоява хранителни вещества, което също допринася за загубата на тегло. Ако загубите повече от 5% от телесното си тегло в период от 6 месеца без видима причина, консултирайте се с лекар. Сигнал 8. Постоянна болка. Болката е начинът, по който тялото ни сигнализира, че нещо не е наред. Докато някои болки са временни и изчезват с времето, постоянната болка без ясна причина може да бъде знак за рак. Например, болка в гърдите, която не отшумява, може да е свързана с рак на белия дроб. Постоянна коремна болка може да подсказва за рак на панкреаса или яйчниците. Това се случва, защото раковите клетки могат да притискат нерви и близките тъкани, причинявайки постоянен дискомфорт. Важно е да следите вида на болката, кога се появява и колко дълго продължава. Ако седмици наред изпитвате необяснима болка, консултирайте се с лекар. Сигнал 9. Рани, които не заздравяват. Всички сме имали порязвания или дръскотини, които зарастват с времето. Но ако една рана не се подобри след седмици, това може да е знак за нещо по-сериозно. Раковите клетки могат да попречат на процеса на заздравяване и да отслабят имунната система, което затруднява регенерацията на кожата. Ако забележите, че раната изглежда се влошава, вместо да се подобрява, незабавно се консултирайте с лекар. В някои случаи незаздравяващите рани може да са свързани с рак на кожата, устната кухина или дори левкемия, тъй като тези заболявания влияят на способността на тялото да възстановява тъканите. Важно е да слушаме тялото си и да обръщаме внимание на тези симптоми. Въпреки че тези сигнали не винаги означават, че имате рак, пренебрегването им може да забави диагностицирането, което може да бъде решаващо. Помнете, че няма нищо по-важно от вашето здраве. Бъдете бдителни, правете редовни медицински прегледи и поставяйте благосъстоянието си на първо място. Ако забележите някой от тези признаци, не се колебайте да потърсите медицинска помощ. Ранното откриване спасява животи и бързите реакции могат да направят разликата между ефективно лечение и сериозни усложнения. Ако намирате тази информация за полезна, не забравяйте да се абонирате за канала, да дадете един лайк и да оставите коментар по темата. Благодаря ви, че гледахте, и нека заедно се грижим за здравето си.